Тази история е пряко вързана с българските силови групировки. Това Не се, да. са категорични факти. И в един момент реалността на OneCoin се равнявала на около 2 трилиона долара. Хонг-Конг е имал апартамент, в който е трябвало да държи само пари в брой. Бил пълен отгоре. Фрашка с, от с кеш. Само в кеш. Здравейте, уважаеми приятели на криминалните поредици в най-великия подкаст. Това съм аз, Любомир и ковъщата Бо, Борислава. Боби, Борислава, Може ли Борислава, както предпочиташ, разбира се. Днес за първ път няма да правим поредица, базирана на, на поредицата на Netflix. <laughs> както сте видели, ще говорим за измамата, която по мое скромно мнение ще увековечи България като най-корумпираната държава в Европа пред света. За съжаление, да. А, не само, че няма да говорим за нещо базирано на а, Netflix, ние трети път вече отлагаме този е подкаст, тъй като информацията е адски много. Историята е супер заплетена. Ще си говорим за най-голямата крипто а, измама, нали така? И може би една да, от най-големите е финансови най със сигурност, В топ-10 на финансовите измами в света, в цялата история на всички пирамиди някога, спекулира се дали са изгорели, каква точно е сумата, с която са изгорели хората, но консервативният вариант е 4 милиарда. Максималният вариант е според някои хора замесени дори в, в самата схема. Изгорените и упърлените са, за, са вложили пари за над 20 милиарда долара. Но преди да продължим по същество, искам да направя ревизно съобщение в тази камера че може да станете мембари на канала и тъй като този епизод, когато го гледате, той е четвърти в поредицата, вече ще сме заснели в аванс епизоди, които мембарите могат да гледат, а именно за Андрю Тейт, вярвам една доста контравършал и по-актуална тема, за Яна Язова, една българска писателка, която е според мен не особено популярна, дори забравена, но пък си заслужава да бъде разказана нейната история. Защо е криминална? Защото смъртта й има легенди и спекулации, че всъщност е убита от Комунистическата партия. Какво то, за какво точно става въпрос, като му дойде времето, но станете мембари и гледайте тия серии, може и още някой да сме заснели. Мати си ми обещал и не криминални истории. Дай да почнем с а, <laughs> Руша, доктор Ружа Игнатова. Преди да ви въвлечем в света на OneCoin, обаче ще направим един кратък обзор на нейната биография. Общо взето, Ружа е родена през 1980 година в а, Русе. А, израства в Плевен, като има връзка с твоя роден град. Общо взето, пътувала е между Плевен, а, търговище, може би под въпрос. Okay. <laughs> Не казвай, че имаш връзка с нея. И в един момент се установяват в София, ако искаш кажи точната година, защото аз момента я нямам. През 1986 година Няко, се да. ражда брат и Константин в София. Нямам идея кога са отишли точно в София. Добре. Но през 1989-та се емигрират и се местят в Германия, в малкото градче Шрамберг, което е с около 20 000 жители. И всъщност има една любопитна история, разказана от самата Ружа в едно интервю по-късно, че един от първите изпомени след като са отишли в Германия, идвайки от комунистическа България, е влезли в супермаркет в Германия и тя ядяла до Банани допръсване, защото за първ път виждала толкова много банани на куп. Според Асени Орданов отбивал причината за това да са се местили толкова пъти, че баща е бил сътрудник на първо държавно, на първо управление в държавна сигурност. Така, това не е официална че... или официална информация? Ами от, от него от едно интервю а, го казва той. Така че предполагам, че е така, а, защото в тия години наистина са е били малко сложено, хората, да. които е можел да пътуват. И веднага, реално с падането на желязната завеса, се преместват в Южна Германия. Там разказваме ви това всичко, защото то според мен до голяма степен я предопределя като злодея, в който ще се превърне. В едно момиче израсно в малкия град, явно доста комплексирано от, комплексирано от това, че не са имали кой знае колко възможности. Дори това, че е посещава търговище, не е спасил. Истия. Да, съжалявам, да но явно теб те е спасила но не, е, не е успял. А, ще ви разкажем само набързо и нещо за ученическите години, М тъй като е как малко набързо, необичайно. Да, е, и половина, <сълн> не ни <мърда. сълн> така, нейната една от нейните учителки я описва като най-брилянтното дете, което е обучавала била интелигентно, будно момиче, имала много хубави оценки, но това абсолютно си е противоречи с описанията на нейните съученици, което определят като по-скоро затворено, интровертно дете, да никога не е канила никой в къщи. За разлика от брати, който да. е бил който, много социален. Който си е бил наркоманчи от малко. Ами метал <laughs> участва е в траш метал банда, скейтърче, но пък да. хората са, момичетата са го харесвали. Сега всеки, който е участвал в рок банда, знае, че е, е, е популярен в училище, в гимназията. Информацията, която ви предоставяме, е от източниците и са поредицата на BBC. О, да. Един подкаст, който прави тази история. За първ път супер популярна за света през 2019 година. Забрай, и, продължава creep, и продължава се още. Да мислим Крипто Куин. И продължава се още, т.е. тя с отворен, отворен край. Те първа ще излезе още един нов подкаст. И също така книгата на българския журналист Николай Стоянов. Стоянов. Точно и така. различни информации в интернет, VTV. Сега се връщаме на биографията на Ружа и в. А, ирбука, и в там какво беше годишника. И, да, в годишника и едно от нещата, които мисля, че е написала, тъй като и аз Аз го имам, Невски, ако искаш го кажи. Е, че тук казва, че си представя живота да бъде собственик на остров и още някакви такива скъпи луксозни неща, които си пожелава. Така че дец вика още от тогава тя си мечтае да разполага с много пари. Малко по-късно ще започне да дружи, не с кой да е, а светския лъв Евгений mm -hmm. Минчев. И, да. и това преди да, да разполага с, а, с много пари от, а, от OneCoin, още от 2009-2010 година. И той остава и до, до последния час, да е цивика е близък до нея, като дори преди няколко месеца само видях, че е отказал в, в един пост. Да. Отказал е да... Отговори на многобройните запитвания, дори на BBC да даде интервю и да говори за нея. Казва, няма да говоря за вас, Шибани. Табанари. Само да ти довърша, няма да говоря. Тя е прекрасен за... човек. Защото не говоря без заплащане и мисля, че Николай Стоянов, <laughs> който е собствен... 어, издателя на книгата, казва, приемате ли заплащане в OneCoin. И той съответно не е отговаря. Само искам да прочета какво реално е написала, за да се здобиете с представата за колко, според мен, комплексиран човек става въпрос. Тя по това време е била на 19 и в годишника си пише «Ще уча право в Хайделберг, ще стана изключително успешен адвокат, ще се ожени за богаташ и ще имаме деца. И като се пенсионираме, ще се отеглим на един от неговите или моите карибски острови». Ще обясним какво представлява пирамидата крипто, така наречената криптопирамида OneCoin, но първо има още неща свързани с автобиографията. Тя искала да стане лекар но не, не понасяла кръв. Затова решила да се насочи към числата, економиката и правото и завършва, не просто завършва право в Констанца, там придобива докторска степен, като след това изкарва и магистратура в Оксфорд. В продължение на една година а, учи право в а, Оксфорд и наистина образованието ѝ е легит, тъй като а, малко по-късно журналисти ще се опитат да проверят и дали това не е фейк, като голяма част от нещата около нея, предимно обещанията и mm -hmm. за богатство на хората, които инвестират в проекта и, но със сигурност доктор Ружа е умна и тя държи да се обръщат именно с доктор към нея в последствие на всички събития, където ходи. И малко след като заминава да учи в Германия, само да кажем, че се среща с към днешна дата вече бившия си съпруг Бьорн. Штрел. В началото на 2017-та им се ражда дъщеря, която се казва Давина, както се казва и яхтата на Ружа, която към днешна дата се намира на пристанището в Созопо. Там, между другото, са правени партита, на които са участвали и Преслава, Евгений Минчев. А, само в аванс ще дам още едно нейно приятелство, а именно с Аздис Ран. Това беше съпругата на един футболист от ЦСКА, която за кратко Доби много сериозна слава, снима се в Playboy и, както виждате, <laughs> тук е с ружа. Очевидно ружа е трябвало да залага на нещо повече от визия, за да може да привлича О, мъжкото много внимание. Сега ден... Обе, не, не е липсвало харизма, като гледам колко мъже е омаяла? Да да, кажа... Най-вероятно се дължи на дебелия банков портфейл. Кратка история на нейните бизнес начинания преди да стигнем до OneCoin. Какво е правила тази жена? Ти обясни за другите, аз ще кажа това, което за мен е първият червен флаг в нейната биография. Това се случва 2009, т.е. около 5 години преди създаването на OneCoin. В едно друго германско граче, Валтер Хофен. А една местна Леарна за желязо е на ръба на фалита. <laughs> И в един момент се появяват Ружа Игнатова и баща и Пламен. Пламен. Благодаря ти, Които решават, че ще се а, здобият с Лерната. Профсъюза и работниците са супер екзалтирани, тъй като той а, Пламен Игнатов има известен опит в металургията, а работник е, има познания в областта. Ружа е биз... перфектната бизнес дама, има много хубав сиви, изглежда добре. Тя още от Малка се е обличала в едни такива хубави дрехи, правила в добро впечатление и като цяло всичко се е развивало добре първите две години, до момента в който а изведнъж нещата отиват на юг, както се казва, тя решава, че а, ще си вземе Порше, служебно Порше Каен, прибира се един ден с него до България, а връща се обратно без него и го обявява за открадното в България. А дори в един момент Пламен Игнатов, баща и обещава, че ще купат две нови машини за жлязо, нещо, като пещи, които съответно са били жизненно важни за просъществуването на фабриката. Естествено и това не се случва. В един момент работниците започват да протестират. Отиват дори пред дома и към тогавашния, който няма естествено никой. И един ден и... оръжа изчезва заедно с документи, лаптопи и дори разглобени... Опитали се да изнесат оборудването на фабриката. Точно така, да. И се на... последствие става ясно, че са направили една камара измами, в... с които са ощетили работниците, там през фондове. Върха на наглостта дори била на бащата, когато дошъл синдик, който искал да вземе явно, да влезе във владение на, на фабриката. И той, обаче, искал да му бъдат изплатени болничните. Ага, да. тъй, тъй, тъй като бил на трудов договор, искал държавата да му изплати някакви болнични, въпреки че е фалирал самата фабрика. В този период, 2009-2011, вече започва да дружи с Евгений Минчев, светския лъв в България и приятели от тези среди, които се е а разказват за нея, че още от тогава искала да има много така сериозен лайфстайл, да бъде в елита на обществото. Изключително неподкупния Евгений Минчев я слага на корицата на списание Ние жените, на което той става собственик, долу-горе някъде да, в точно. този период. Освен да. това, той а, реално на един а, руски бал, който всички знаем, че Евгений Минчев е главният организатор, и обявява за бизнес, -жена на, бизнес дама на годината за 2014 -та. Липсва абсолютно всякакъв критерий, по който се избира нали, такъв тип а, награда. И е малко странно. Като Критерия е Евгений Минчев колко избира на кой да, да даде наградата, като моето скромно предположение е, че е свързано с а, кой е направил най-щедри услуги към, Не е верят, към, към светския и паркетен му. лъв. Само да довършим историята за Германия, тъй като няма да се върнем повече назад, но тук има и малък за мен. Само напред и нагоре. Пропуск в а, германската прокуратура също. През 2016 година, т.е. доста след а, въпросното фалиране на тази фирма, Аружа получава обвинение за счетоводна и банкова измама и просвяване и издържане на заплатите на работниците и е осъдена само на 14 месеца условно и 18 000 евро глоба за нея и 12 000 за баща й. Е. Което само по себе си работници съобщават, че загубите са над 1 милион евро. На мен това не ми се струва особено адекватна присъда. Но защо разказваме и тази част от нейната биография? Защото очевидно острова, който е искала да има тази жена се е свързан само и единствено с някакви схеми. Тя от, от ранните предприемачески години мисли каква схема да, да направи така, че да изцоца възможно най-много пари <laughs> и най-после го прави. След години на такива жалки опити с разни фабрики под дребни схемички, тя разбира за биткоин, очевидно, през 2013 година някъде. биткойн е създаден 2009. -та. Изключително малко хора знаят тогава за него. Предимно затворено общество, компютърни специалисти, либертарианци, хора, които по някакъв начин са свързани с криптографията. С годините вайрал ефекта се разраства и вече около 2011-2012 започва да стига до по-широк кръг Иноватори, предприемачи дори, а, които са завладяни от една страна от технологията, второ и от самата идея, че наистина може да доведе до финансова революция в финансовата система. И тогава обаче 2013-та, когато за първ път цената минава 1000 долара и крашва, защото една борса а, скамва, това е първия голям скам тогава, една борса, MTGOX която уж е хакната от хакери, но в последствие се оказва, че собственика всъщност е прибрал парите. Но това е друга криминална история. Та долу-горе в този период вече започва да става за първ път да влиза в мейнстрима биткоин и очевидно Ружа Игнатова, която преди това е работила в Маккинзи, която е такава фирма, една от най-известните. Да. А тогава е завързала бая контакти и по някакъв начин е разбрала за криптовалутите. И края на 2013-та тя прави, може би, вдъхновена от биткоин, презентация за нейния мултилевел революционен финансов проект, кръстен биткоин с Г. Изключително тъпо име, разбира се. Не, не мисля, че името има значение. Преди обаче биткоин, може би първата по-любопитна връзка с а, българските underground и не само underground следи е, че в момента, в който фалира тази въпросната а, фабрика в Германия, горе-долу 2012-2013 тя се връща в България и започва да работи за фонда на госпожа или госпожа, не знам, Светелина Бориславова. По това време Светелина Борисова е интимна приятелка или любовница, или не Жената може... до Бойко Борисов. Жената до Бойко Борисов, който пък по това време си е действаш министър-председател. И който малко преди това е бил свързан с групировката СИК. Не, е тайна, че а, Цветелина Борисова е изпирала голяма част от а, парите чрез българско-американската кредитна банка. Действително, тя е един от най-богатите хора в държавата. Най-богатата жена, даже, да, сигурно. Най-богатата жена. Нещо, което забравихме, но ще го изкараме на хайлайтс, да го кажем в началото, че всъщност тази история е пряко вързана с българските силови групировки и това не са спекулации, това не са, да. са категорични факти и това е една от причините да смятам, че... Като излезе холивудския филм, завинаги ще бъдем увековечени пред света като една от най-корумпираните държави. Колкото и тъжно да е, да, въпреки че Ружа е с германски паспорт, в абсолютно всичките международни а, сайтове, насякъде тя фигурира като българка, не като германка. Само за Цветелина на Бориславова да? искам да кажа, че а, се твърди, самата Ружа е споделяла в интервюта, че е била изпълнителен директор на въпросния фонд. Но Цветелина Бориславова, според книгата на българския журналист, е отричала тази информация и че тя просто е дала шанс, тъй като видяла, че е надъхан кадър в Маккинзи, дала е шанс за развитие, но още по време на изпитателния срок я била съкратила. А между 2012 и 2014 е най-мътният период в биографията и както се казва в източниците на това видео, защото тогава не е откривала никакви фирми госпожа Игнатова, а всичките и стари фирми са прехвърлени на майка й, която в последствие ще има пряко участие и в OneCoin. Нещо повече, тя е била на входа на централата в София, посрещала е абсолютно всички преди да влязат в офиса. А след това става и собственик на една камара от фирмите, така че мама Веска и до ден днешен най-вероятно е не, пряко свързана ве, не е. с ден... А да, so, това се прехвърлени, но доскоро, доскоро е била да. пряко свързана с дейността на, на OneCoin и тя също е част от схемата. Общо за че... един семейен бизнес е OneCoin. Да. А, и ето, че дойде момента да започнем да разкажем какво е OneCoin. Фактически обещанието на OneCoin е да продават пакети пакетите почват от 100 евро и стигат до 118 000 евро в най-скандалния им период. Срещу тия 118 000 евро те ти обещават различен брой токени. Примерно, даваш 1000 евро, получаваш 5000 токена. Тия 5000 токена, те са като някакви виртуални точки само в твоя акаунт, които не можеш да ги обърнеш в реални пари по никакъв начин. Но Ружа и съответно лидерите на Lancoin ти казват, че тия 5000 койни струват всеки един от тях по 30 долара и примерно ти си дал 5000, но ще спечелиш 150 000. Кога ще ги спечелиш обаче? Когато един ден можеш да ги продадеш. Но този ден така и не идва. Просто ти получаваш непрекъснато едни обещания, че много скоро, много скоро тия токени, които си си купил, които уж струват много, на практика не струват нищо, много скоро този ден ще дойде. На практика това е измамата на, на OneCoin. Вече чисто юридически се ползват различни други а, облицовки, така че да продължи максимално дълго. Защо? Защото те нямат право да продават такива токени и затова казват, че продават образователни пакети. Които са 7 PDF файла, буквално изплагиятствани от интернет безплатна информация, която можеш да си набавиш с, а, м с няколко клика. И ти за 5000 долара си купуваш образователен пакет, към който евентуално някой ден може да изкопаеш нали, тези токени. Но реално всички хора си купуват токените, не си купуват образователните. Пакети. И работата на Ружа Игнатова и на всички хора около нея са възможно най-дълго да поддържат иллюзията, мечтите и заблуждението на тия хора, че виртуалните им парички, видиш ли, струват нещо. И, и когато идва момента, що той неизбежно идва като всяка една понзи схема, че тези пари, които ти си мислиш, че притежаваш, всъщност не струват нищо, тогава пирамидата гръмва, както се случва и с... Доктор Ружа Игнатова и OneCoin. И, а, за съжаление, да, това са основно хора, които може да се каже, че се влагат всичките спестявания в а, OneCoin. Само нещо да вметна, че по принцип да кажем, че мулти маркетинга не е нещо, което е нелегално в момента, в който продаваш реално съществуващи а, продукти. Тъй като при OneCoin <laughs> не продаваш нищо, освен mm. тези educational packages, yeah. за да могат да прикриват, yeah, че да. продават OneCoin и това вече го прави yeah. а, нелегално. То, те наблягат на това, че след като си купиш тези, този пакет, сега ще пусна едно видео, след малко ще го намеря, така е реченият The Ultimate Package, ти получаваш изключително много коини, които... А, абе, се едно даш 100 000 долара и си купуваш 5 милиона, нали? Ясно yeah. е, че това няма как да е вярно. No, cool. Трябва да си Uh, тотално заблуден. Аз съм ето тук. Начина по който печеля купувам си някакъв пакет за 1000 долара. След това вкарвам друг човек, който си купува пакет за 1000 долара. И получавам в кеш част от тия 1000 долара, които той е дал. И друга част от тия 1000 долара отиват на човека над мен. И той, ако има хора над него, също процент отиват за него. Нали? Това е понзи схемата, че получаваш пари на, на ръка. И големите комисионни идват за хората, които могат да вкарат най-много хора под тях. Затова Ружа започва да си колаборира с а, изключително известни понзи скемари, които работят това. И по този начин всъщност прави OneCoin популярна из целия свят. Това е. Това, това е, е начина. Да. А иначе като идея е абсолютно нормална понзи схема, която в момента сигурно има още 50 такива проекта. 100%. Дори и тогава е имало 10 проекта с сходни тъпи обещания, че ще те направят богати. Само, и... ще пусна е тук Добре. от един отказ от това. за да, за да разберете колко нелепо е. The Това е видео от 2016 година, когато Ружа лончва The Ultimate Package, който струва 118 000 евро. И нека да видим какво получава замяна. This package is 118 000 Euro, and it has 1 000 000 311 токена и 11. В този пакет, който струва 118 000 евро, ти получаваш 1 милион и 311 000 ланкоинчета, които по това време те твърдят, че струват 10 долара, нещо такова. Тоест, да, 12, 118 000 евро и изведнъж ти имаш... 15 милиона. Само да е, колко трябва да вярваш в това смисъл? Има а, един от американските фенесисти, обяснява, че тя тотално е скривявала нали, нормите на економиката и в един момент реално стоеността на лайнкоин се равнявала на около 2 трилиона долара, което е повече от всички долари, които циркулират в а, света. И само тук нещо да вметна, рекоритерите, т.е. те, които са били най-близко до върха на пирамидите, са получали 40% в OneCoin и 60% в евро. Т.е. не цялата им заплата, бонус, е бил в евро. Една, почти 40% са били в ланкойни и въпреки това има много милионери, които са станали милионери благодарение на ланкойн. На има, защото <coughs> като вкараш 20 души, Точно които да. си през продадат къщите, земите и така, и те се събират доста пари, които отиват. OneCoin е създаден официално на 9 юни 2014 година от Ружа Игнатова и Себастиан Гринвуд. Гринвуд. Да, всеки път му бъркам фамилията, които още през 2013 заедно промотират въпросния Bitcoin, който е първия опит за такъв MLM пирамидски скам, но... А последствие, години по-късно, когато разкриват ФБР, мисля, че разкриват част от имейлите, става ясно, че още от самото създаване на OneCoin, той е, той е създаден като с идеята да, да бъде една измама. И тук ще цитирам някои от ликнатите имейли, които са пуснали от ФБР на 11 юни 2014 година. Два дни след като са решили, че ще го създадат този продукт, тя пише на Себастиан. С теб сме като магическа машина за продажби и с, с теб като магическа машина за продажби и с мен като някой, който разбира от числа и закони ставаме нещо като кръстоска на MLM и кучката от Wall Street Продължение на месеци OneCoin няма име а още това докато мислят идеята няма, няма име и се обръщат а, към него, говорят за проекта като за траши койн, като шит койн някакъв, пълен буклук. Буклучав. И да, едва през август 2014 година за първ път те а, споменават името OneCoin и от тогава вече се ражда нали, официално това име. На 9 август друг имейл, който доказва, че е замислено като измама, пише пак до Себастиан стратегии за изход и описва няколко варианта, като първия вариант е вземаш парите, бягаш и обвиняваш някой друг за това. Така че... Което класическа ползи схема, създадена от безкруполни хора и разследващите дори твърдят, че тя не си е представила, че ще придобие такива размери цялата измама и съм склонен да го вярвам това нещо, защото пак казвам, да. има наистина много подобни проекти с абсурдни обещания, и единственото, което се различава, ружа е, че наистина е взела най-добрите МЛМ с камери, които са си вкарали техните хора в, в, в схемата. Много добре се обградила от един такъв хубав антураж. след малко. Ще ви разкажем и за него. Иначе, само да завършим тази история, на 11 август 2014 е първата продажба. И до а следващата година и 15-та, сметката на OneCoin е напълнала до 15 милиона евро, така че наистина съм, аз със, също съм склона да вярвам, че не, не са си представили, че такива масштабни суми ще се въртият около тях. За да добиете представа само в нейното имущество, може би да разкажем накратко какви имоти си е купила. Айде, защото в... това е по-интересно. Това е доста интересно ве, че... и тук става връзката с, според мен, с българската, мавията. да, underground, българската underground community. По консервативни данни, това са данни на Нью... Йоркската прокуратура, те оценяват, че жертвите на OneCoin са вложили пари за над 4 милиарда долара, но някои други смятат, че всъщност парите, които са изгорели, са над 15 милиарда. Ружа обаче, само в имоти и различно имущество, само тя е набила поне 100 милиона евро. И, а тук почваме. С българските ли? С българските имоти. Тя е собственик на ресторант Крим. По-известен като руския клуб, това е някаква култова сграда в София, която е купена за 4,2 милиона евро. Иначе, другата също а, знакова сграда за София е къщата на Молов, която се намира непосредствено срещу парламента. А, Молов е бил министър на просветата и кмет а, на София. Къщата е купена за 5 милиона евро. И тя е трябвало да бъде ам, основния офис на OneCoin, което в последствие не се случва. И другата голяма покупка, която идва след това е централата на площад Славейков, която е и топлата връзка с българската мафия вече, uh -huh. която може би една част от вас знаят, че Децвика е изкупила целият център на София и Черноморието ни и където и да хвърлите игла е много вероятно да стигнете до някои от а, бившите и настоящи босове на силовите групировки, като а, централата е била собственост на GP Group, унази известна фирма, която редовно печели поръчки да. за строителство на, на пътища и разни други а, проекти. По топеката пр... на Бойко Борисов, да, те продават а, те продават къщата на. Ружегнатова. Има тук връзка и с а, а, олигарха Владимир Злат... Златев, който е шеф на Лу За него и след малко ще кажем, но... А... Един от собствениците на GP Group, Георги, Георги Василев, Василев, е свързан с Христофоро Манатиди Стаки, тъй като двамата са женени за сестри-близначки. Боджанати са. Анна и Боряна Шехтови. Ама истински, Да. Да. И а, това, което се случва някъде около този период, или всъщност преди този период, е, че охраната на Ружа Игнатова има много сериозни съмнения, че е организирана именно от Христофорос Аманатидистаки, който през 2008 година е обвинен в не знам колко дела, свързани с трафик на наркотици според ФБР, въпреки че не е назован по именно, но се смята, че именно той е един от най-сериозните наркотрафиканти на, на Балканите. Той е свързван с групировката ВИЗ. Смята се, че е наследил Георги Илиев след като е убит през 2005 година и в момента се укрива в Дубай, по всяка вероятност. Само да кажа нещо. Аз направих един малък кристър, защото ми стана интересно. А, жена му има някакви снимки в България с детето си. Там, че той е бил обвинен а, 2008 е обвинен за ръководител на престъпна група за разпространение на наркотици. 2012, откривал се в Дубай, 2012 е задържан, но изведнъж през 2015 без много шум е бил освободен и на практика обвиненията към, към него са свалени 2015. В момента Знам, че живее в Дубай, но, но българската прокуратура, прокуратура няма официално повдигнати обвинения към него. Друга топла връзка с а, двете сестри е, че когато Ружа Егнатова започва да си прехвърля фирмите, вече да не са нейна собственост, а, има един имот, огромен парцел в Несебър, който е закупен за жълти стотинки от държавата от едната сестра Манекенка. Бурияна Шехтова. И след това е отдаден под наем на офшорно дружество, което е собственост на Ружа Игнатова. Под наем. Продължаваме с имотите. Една част от тези имоти а, разбираме за тях след като е арестуван брата на Ружа Игнатова през 2017 година, който в момента е в ареста в а, САЩ. Ихте. Имало е имения в Дубай. Имало е още някакви две съседни къщи в Сузопо. Още не знам си колко Хонг -конг, къщи в София, Южна Корея. В Хонконг е имал апартамент, в който е трябвало да държи само пари в брой. Бил пълен, с... отгоре, фрашка с кеш. Само в кеш. Толкова много кеш имала жената, че трябва цял апартамент, с който да. А да, да не си само там. Имало е кеш в сейфовете на пущасове се да в същта. Да. Общо, заето във всеки един апартамент, брати Константин, съобщава, тъй като той информатор към днешна дата. А, това по-нататък, пак ще го кажем, че във всеки един апартамент е имало милиони долари кеш. Еми. Във това е също са всеките? причината за това да има толкова пари в брой е, че OneCoin като скамърска организация много често откриват банкови сметки, които банките естествено разбират, че са свързани с много съмнителни сделки и им блеклистват айбаните. Да което означава, че им блокират възможността да преведеш пари към тях. Затова са взимали пари на ръка от, от жертвите си и вече оттам нататък става още по-трудно да докажеш, че, че си изгорял. Да, общо взето, всяка една държава би следвало да има някакви а, регулации за замързяването на големи сметки. Ако постъпат няколко милиона, значи най-вероятно може да се касае за пране на пари. Така че всяка една държава. Си има системи, по които може да замрази тези сметки. Има и апартамент, който скоро излезе новина, че е лиснат в Лондон за, за продажба, да, да. който още не е на собственост. В където в има. Да, да. Където има оригинални картини на Анди Ворхол, да, най известния поп арт артист, които струват само те стотици хиляди, може би, милиони долари. И яхтата и Давина, която също струва, не знам колко милиона. Преди години е била пусната от някакъв швед за около 6-7 милиона, ако не се лъжа. Даже малко ми се струва ми се малко 6 и да, милиона да, за на да, за, да, С, за с яхта. джакузи, с а, колко каюти, там е му огромна Пап, огромна. Как но, се казва. но, за да добиете представа така и дори на светско ниво, по какъв начин колко добре вървят нещата, Ружай Игнатова е имала рожден ден, има рожден ден на 30 май. 2015 година на рождения ден Миро от каризма. И... Едно видео между другото Той стана пирога. Той вече viral. е само Миро. Стана. Да, само Миро. Така. Я Това го харесам, е Миро. 2015 година и е, човек какво да прави? Плати ли си Ама В тази да ситуация пее? той отива да пее. Какво? Много ясно. Някой го е поканил. Ми, да, човека. Колко да ли пари е Сигурно... взел според теб? Пет цифра на сума. Да. На следващата година всъщност Том Джонс пее на рождения ден, който от, къщ, от ресторант Крим през 2015 година, когато се провежда частното парти за рождения ден, вече партито през 2016 е в Лондон. Това е пост на журналиста на BBC, който с неговия подкаст прави супер вайрал историята. Има и едно клипче, тук ето как пее. Значи тук вече отиваме на поне 6, 6 цифри на сума само това се случва а, в and Виктория Museum. Там първият етаж а, се дава. Забравих, че ли? всъщност това е пост от, от социалните да, мрежи на братите, брат. който вижте го. Човека, който само две години преди това е работил като мотокарист в а, завод на Порше в Германия, внезапно бива назначен за личен асистент на сестра си и рязко дига стандарта на живот, а след изчезването на ружа дори ще започне так, човека а, да, да, го, да се опитва да го превръщат като лице на компанията, но от всички свидетелски показания... Може да кажем, че е доста по-просто парче. Anyway... Това е част от а, публичния имидж на Ружа. Тя демонстрира вече висок стандарт. Другото нещо, на което залага, за да върви схемата обаче, е, че трябва да си изгради авторитет. Авторитет се изгражда с а, присъствие на абсолютно колкото се може повече събития, колкото по... А, Ярки, впечатляващи, гръмки, с изключително много пари направени и естествено с помощта на медиите. И има любопитен случай как ружа става на корицата на списание Forbes България, мисля, че още през 2014 5, година или 2015, което след това се ползва с дълги години за, за Marketing. реклама. Маркетингов трик, да. Да. Това се представя като официалната корица на списанието. Ами не само. А той е имал още една корица, която е от редакторите. Mm -hmm. Това е била платената корица, но самото издание е напечатало някакви бройки само с втората Точно корица, така, да. която Пълнително, след това да. как е е ползвала да раздава наляво-надясно по списания и вече по фунията и в маркетинговите канали на, на OneCoin а, това се е представил като абсолютно достоверно доказателство. Ето, родоктор Ружа е на Форбс, най-успелият човек. Няма как да ни се доверите и да ни дадете апартамента си, всичките си всичко, земи което и абсолютно всичко, а, което това имате. обаче също трябва да, не знам, да клеймнем Форбс. Това не знам как се случва, така че колко пари ти плащат за да направиш корица на списание платена не знам. По малко принцип, ми е нелепо. Списания, е. списания, според мен е публична тайна, че огромна част от материалите в тях са платени публикации. А за хора в България съм чувал за дори... За всички Форбсове. Другото, което тук трябва да се отбележи е, че което е една от причината хората да губят парите си е, че такива организации пирамидални изграждат култ а, към образа на определен човек, обикновено създателя и всички тия приказки за просперитет трябва да останат вътре в секцията. В, се, в сектата. Сектата. И всеки, който започне да споделя достоверна информация, че това са пълни тъпоти, хора, отворете си очите, не може толкова тъпи, не може да дадеш 100 000 долара и да очакваш, че ще имаш 15 милиона от утре, е заклемяван като хейта. Точно така. Това е много ключово, тъй като ружа, а на част от събитията си, тя се облича много шармантно, с едни големи рокли винаги се над хубава Коса, с много бижута, диамантени, обици, огърлици И като цяло тя е била виждана като някакъв визионер, общо взето като месия. И хората е трябвало да се припознават към нея, да а, са ставали част от комьюнитито, което е било OneCoin. И по този начин, наистина, се е създавало нещо като някаква секта. И честно казано, естествено, ако инвестираш пари, някакво доверие, и кани всичките си роднини да инвестират пари, не ти се иска тази схема да не работи. Другото нещо, което а, хората пак не разбират е, че теб те е срам Именно, да признаеш да. пред обществеността, че си вкарал всички спестявания в нещо толкова тъпо и а, Но, го отричаш до точно последно. Точно, отричаш го до последно. Плюс и... това, ако проработиш, ще станеш милионер, така че нямаш изгода от това да... В, толкова е абсурдно, вчител? че интервюиращите на BBC се срещат хора, с хора, които според токените, които са си закупили и според цената, която Руже е обявила, че струва, те трябва да са милиардери. И те го питат на колко се оценяваш, нали, твоите пари? Ами, на един милиард. Някъв... Не виждаш ли нещо нередно в това, МОЛ? За тези хора, наистина, те са били таргетирани не случайно. Просто а това на... е бил начин на манипулация. А иначе, за да добиете представа за стандарта на живот, това е Игор Ентандрея, Игор Алберт един от нейните MLM-гурта, които Top са вкарали гурта. изключително много хора в а, схемата, по този начин изглежда този човек. Това е думът му това е жена изключителен му. кич, това е жена му, който в момента след като приключва OneCoin няколко месеца след това започва да промотира абсолютно друга пирамида на същия принцип, просто вече е сменил името. И този човек преди да почне да промотира OneCoin, буквално няколко месеца преди това е на някакви събития обяснява от сцената как някакъв друг проект ще ви направи богати. Нали? Едни и същи са обещанията. Той е бил навътре в... Едни и същи са лицата. Просто... в MLML, само допреди да започне с ланкоен, продавал био кафе и разни други такива неща. Може да му разгледате инстаграма, много е интересен, наистина е много колоритен. Но да, няма да говорим, има къща в Амстердам, Мазерати, Астан Марти, на практика той наистина е станал милионер от OneCoin. Това е сайта, който трябва да се ползва като доказателство, между другото и до ден днешен, Също... отворих сайта на настоящия OneCoin защото той съществува и говорят за него. Това е доказателството, че с койните си може да си купите всичко, едва ли не. И че всъщност те имат стойност. Сайта Deal Shaker, който е създаден през 2016 година, именно за да намали нарастващите съмнения и публикации, че Uh, тези лан койни, които всеки държи в портфела си, на практика не съществуват. Не, не можеш да купиш нищо с тях и не можеш да ги осребриш. Затова те създават платформа, на която уж може да похарчите парите си и да си купите някакви абсолютно непотребни неща. Като ето, както виждате, може да си купите <laughs> някакъв чай от Китай за uh, примерно 40 долара. И колко Който койна? първо, че нали, не е ясно дали то, въобще то про продукт въобще съществува и дали някой ще ви го изпрати. Но второ, дори да съществува, то ви е супер неизгодно. Трето, огромна част от тези продукти, които уж се предполага, че тази платформа трябва да работи с OneCoin, всъщност плащанията стават с реални пари и друга част от с OneCoin като обикновено частта, която е с реални пари, Покрива истинската стоеност на продукта. Факт. Примерно ако искате да си купите една тениска, трябва да платите 9.50 евро и 950 ланкони. Да, така че е да сте си платили тениската в крайна сметка. А, та, това е доказателство на хората в пирамидата дълги години, включително и до ден днешен, че ланкоините имат стоеност, спокойно хора. Съвсем скоро ще излязат на борсата и ще може да ги продадете по 30 долара парчето. А до тогава. Влезте на Дио Шейкър и си купете не знам какво е това. вибратор Витамини. от Китай. <сък> <сък> е, Има и някаква виртуална консултация с психолог от Русия. Всякакви такива услуги. Бе като а, битак. Общо взето, букучарни. Да. За такъв абсурд става въпрос, да. че толкова абсурдни неща, просто хората, които са вътре, ги отричат. И въпреки това си дават парите години-години uh, наред. Абсолютно. И може лека-полека лека да разкажа малко повече за лицата, които са замесени, освен mm -hmm. този човек, който показах преди малко. Освен... Едно от... Така и така сме на Дил uh, Шейкър. Да кажем, че неговият създател е Дънкан Артер, който в последствие е бил заедно с Константин Игнатов в момента, в който са го арестували. Но нещо, може би, малко по-любопитно е някъде около 2015-та Ружа не има в антуража си един биш люксембургски шпионин, който се казва Франк Шнайдер. Франк Шнайдер който има частна фирма за разследване, нещо като частен детектив, но не точно. Тоест, той е човек, който със сигурност е имал много дълбоки връзки насякъде и е помагал за много неща. Той трябва да бъде мистър фиксър, да й решава всички проблеми и основната му задача всъщност е била да разбира чрез връзките си, които е изградил като служител на тайните служби на Люксембург, дали има разследвания срещу Ружа Игнатова и ако има такива, да предупреди в аванс и да изчезне, както се е случило в последствие. А в това изчезване ще разберете, че са замесени в огромна степен българските власти това, също така. А, този Франк Шнайдер е арестуван да. и в а, момента. Дори мисля, че е окончателно делото му в а, Франция, което се водеше да бъде екстрадиран и съден в САЩ, екстрадицията му беше одобрена, така че да, съвсем скоро предстои да замине за САЩ и общо взето да бъде Шу осъден до, до живот. А, този човек е, може би, по негови показания, един от последните, които се е комуникирал с Ружа, преди последно да изчезне, но за това ще ви кажа малко по-нататък. Сега друг изключително ключов човек е Гилбърт Арменда. Така, Искаш ли за него да си говорим? Точно така. Той е било много интересна женска история, тъй като Гилбърт Арменда е бил американски финансист, който обаче реално е помагал с финансите, т.е. разбирайте, че е помагал да изпере част от парите си. Това е по официални показания на Константин Брати. Те са искали да имат деца, правили си... Оговорки, че ще се разделят а, с съпрузите си, ще заживеят заедно, дори си измисли имена на децата. И естествено, Ружа решава, че трябва да провери тази информация и като всяка една ревнива жена моли за съдействие Франк Шнайдер, който купува апартамент под този на Гилбърт Армента, пробива дупка в а, покрива и слагат а, подслушвателно устройство. Да, и започва да, да го подслушват. Подслушва. Първоначалната идея на Ружа е била да разбере дали всъщност Гилбърт ще зареже жена си и ще излезе с нея. Но, а, но р и... разбира всъщност, че... Това няма да се случи. Първо нали, да започнем с това, че той е казал на жена си, не, няма да, да я оставя, няма да се ожене за Ружа. Но това, което е било по-ценно като информация в един момент... А, ги, а, Ружа разбира, че Гилбърт има проблем с а, Фебере. Те също го подслушват и буквално няколко дни по-късно Гилбърт се съгласява да стане информатор с, а, за ФБР и да й помогнат в разследването срещу а, Ружа Игнатова. Да, това Фактически се случва... от подслушването, а, което тя организира, разбира, че ФБР най-вероятно го разследва и има един кутов. А период, в който тя също почва да записва своите разговори и вече загубила доверието му. Очевидно и двамата се подслушват един друг и двамата искат да изкопчат някаква компрометираща информация от другия и има едни такива странни диалози, в които си вкарват реплики. Ти, нали, знаеш, че аз съм невинна и че съм направила а, винаги съм искала да помагам на хората, някакви такива работи, а, само и само за да се уни, уневинят. Абсолютно, да. Първо му <сък> се изкарва за това, че а, казва, ти си нещо труда написавши, нали, разбрах, че няма да а, зареже жена си и след това вече а, това, което ти каза е така, но имало и момент, в който тя го предупреждава да а, не използва имейли, да води разговори само очи в очи. И го предупреждава за някакви а, руснаци. Това е първата руска връзка. Няма уточнение за кои точно, за да какво става въпрос, но казва, те могат да имат достъп до твоите данни в рамките на 24 часа. Щом те могат да го направят, значи всички могат да го направят, тези хора са способни едва ли не на всичко. Нещо такова му, му казва. Казва му и да, го, да комуникират само с криптирани телефони, да не пращат имейли. И че всъщност наистина руснаците са изключително могъщи. Само до... още две неща, които малко ни връщат назад а, а, към началото на, на OneCoin за първите whistleblowers. Първите хора, които алармират, че OneCoin е а, измама. И това са. Бьорн, Бьорн Бърки, който през 2016 му е било а, предложено да а, създаде блокчейн за ланкойн. Тогава не са имали такъв. А, общо, взето Ружа му е обещала апартамент, а, кола, а, апартамент в София, кола и според мен малко тук, малка заплата от 250 хиляди паунда, паунда на година. Като това се случва на 6 октомври, тя mm -hmm. предлага и нейния екип да създаде блокчейна, който така не, че не се случва, защото ако се случи, ще стане ясно, че това е пълна, пълна измама. Но по-забавното е, че на 1 октомври 2016 година на официално пак такова събитие на OneCoin, тя обявява пред публиката, че блокчейна на OneCoin вече е създаден. Съвсем скоро вашите коини ще могат да бъдат осребрени и вие всички ще станете милионери. И пет дни по-късно звънят на то Бьорн Бърк, и искат да им направи блокчейна, да. което. Той отказва. А, той след, след известно, да, мислене, отказва, но освен, че отказва, започва да дава информация, че това е пълен скам и предупреждава хората. Като 2019 година, когато се случва подкаста на BBC, ще каже, че съжалява за това нещо, защото е получил изключително много заплахи от а, мафията и че се страхува за живота си. И дори, въпреки, че има някаква допълнителна информация за а, връзките на високопоставени с високопоставени лица, той казва, че няма да заяви имената им, защото може да бъде а, убит. И по негова информация, всъщност, хората са загубили не 4 милиарда долара, а над 15 милиарда са инвестирани в а... Да. Така, че това е е една част от нещата. И другият, само да го споменем, е Тима Тикъри, който е биткоин ентусиаст. и като цяло той се опитва да алармира хората, дори тези, които са пострадали и са вложили пари в OneCoin, тъй като е смятал, че един такъв тип измама, като цяло ще очерни а, понятието за, а, за криптовалути и хората ще се оплашат от, а, изобщо от биткоин и всички такива подобни валути. Вървим към... А залавянето, по-скоро изчезването на Ружа Игнатова и към версиите за това какво се е случило с нея. Септември 2017 се случва този разговор с а, нейния любовник, в който Дюбър. тя казва бедна тия фантазията, какво ще направят тия руснаци. На 28 септември му звъни, за да го нахрани официално и да му каже вече, че знае, че не смята да напуска жена си и по-скоро дори, че е предател, тъй като в наистина един изблик на агресия казва, че е безграбначно, че да, както се трябва да стряга, като го нахранва. Древнива жена, нормално. И вече в началото на октомври се случват съмнителните събития, свързани с изчезването, които Днес, години по-късно, ни дават сметка да се разбере, че тя е знаела, че срещу нея се води разследване. В началото на октомври е поискала да се види с всички лидери на OneCoin. На 6 октомври разбира, че ФБР може би има доказателства да я, а, да я арестува. На 7 октомври има голямо събитие в. А, Лисабон, на което е обявено, че Ружа Игнатова е трябвало да присъства. Но не се появява и всички започват да се чудят къде е, как е Ружа. Не а, се... къ... Да, общо взето си мислят ей, сигурно някои от а... банките се отвлекли, т.е. тези, които все пак са вярвали в идеята OneCoin, са си мисли, че тя е отвлечена, че може би е убита и така нататък, не са искали да повярват, че просто се е покрила някъде. Тя била изключително точна, като имала среща, винаги е била на време и ако някой закъсне 10 минути, обикновено срещата приключвала. Добре, така, че ти ми се така, защото всеки е път закъснявам за подкастите, <laughs> така те ми, то и аз съм малко така. Но на 12 октомври Руже е обвинена официално. Но а, чак през март 2019 година това обвинение ще стане публично. Защо обаче, тук аз пак ще се върнем на българското разследване, се смята, че Ружа е имала информация предварително, защото, първо, изчезва България. Второ, България е член на Европол и тя участва на заседанията, на които се обсъждат а, потенциално хората, които а, предстои да бъдат арестувани. И тънката логика е, че българите са получили информация, че Европол готви да информация Ружа Игнатова да бъде арестувана, защото по това време германските власти имат разследване срещу Ружа Игнатова а и дълго време българските власти не сътрудничат на германските власти и а, на 23 октомври тя звъни на брат си Константин за да му каже да й купи билет за Виена на 25 октомври след това обаче му звъни по телефона втори път и му казва да, му, да, й купи билет не за Виена, а за Атина. И била видимо изнервена жената. Той е попитал ма да откаже ли другия. Тя казва, не, тапар! Трябва да двата. двата. <съща> Нещо му се развикава. Така както иде, купила двата билета а, и тя в крайна сметка излита за Атина от България. Вероятно предупредена, че срещу нея се готви м, арест или може би просто това е поредната случайност, както е случайност, че Васил Бошков напусна към Дубай преди да бъде арестуван, а, както изчезна Цветан Василев, както изчез... преди да бъде арестуван, както изчезнаха братя Галеви, както там е много хора, хора, назад във времето, по една чиста случайност се изчезвали малко преди да ги арестуват и а, отиват в, в, в неизвестност. Та на 25 октомври тя лети с а, полет за, за Атина и след това ще разберем от показанията на брати и на въпросния Франк Шнайдер, който е арестуван, че охранителя, който е бил с нея, пристига там и понеже била посрещната от други руснаци охранители, Ружа му заръчала да се върне и че вече няма да бъде нужна неговата помощ, а, и всъщност там се губят а, следите й. единствената комуникация официално, според публичната информация е че тя е водила с а, въпросния Марк Шнайдер, който е бил мистер Фиксър и е решавал всички mm -hmm. проблеми. Тя му казала а, по негови думи, че докато на летището в Солн върнала охранителя си няма да и трябва, тъй като е посрещната от нейни там някакви други охранители, които ще я закарат в Солун. Които говорили на руски. Да, които говорили на руски, които ще ли да я закарат в Солун, където тя му звъннала още веднъж по телефона да му каже, че отива с кола към България и това е последният телефонен разговор, който нашия Чичо Франк води с нея. Единственото, което е получил след няколко часа, било смс на английски, който гласял Home Safe, mm -hmm. което обаче било много странно, защото единствената комуникация, която водили те двамата до момента, била, била на, нем. на немски. Освен това нещо друго, което само да вметна, а в момента в който тя каца в Атина и изпраща нейния бодигар да се върне обратно, Uh, и тогава явно в последствие се обажа на Франк uh, Шнайдер yeah, и той пита, мислех, че ти си шефа, нали не се ли разпореждаш ти с това, кой ще те вземе и кой ще се върне обратно и тя му казва, ами аз така си мислех, май вече не е така. Така че явно тук за мен нещата малко се uh, преобръщат и по последни данни, както ти каза, да, тя най-вероятно с кола е преминала uh, неофициално, от Солун е дошла в България и оттам следите и се губят. А, губят се. Друг е въпроса, колко може да му се има доверие напълно на този човек, защото друго нещо, което казва Франк Снайдер е Шнайдер, Шнайдер да. е, че Ружа има изключително сериозни връзки с българската държава, че точно те се я предупредили да изчезне преди да бъде арестувана и а попитани от журналистите на BBC, които правят интервю с него, мисля, че е 2022 година, mm -hmm. а, кои са тия хора, той казва, трябва да проверите в, на топ-топ, топ нивата в държавата, кои са, за да разберете връзките и на какво, на какво ниво са. И тук вече може да спекули... спекулираме, кои са именно тези хора на топ, топ, топ ниво в българската държава, които могат а, да се опънали по някакъв нещо начин. нещо много интересно. Аз и нещо друго пропуснахме, но yeah, много, веща, много неща. Сахме, но <laughs> да се върнем на това в един момент, в който вече са а, течали сериозни проверки с, срещу OneCoin в а, основния офис на пощат Славейков. А, към този момент. Шеф на специализираната прокуратура е Иван Гешев. Само да кажем, че българските власти като цяло през цялото време са били изключително пасивни. Те най-вероятно не само са давали информация, ми и не са и сътрудничали кой знае колко много. Но на един от а, коментарите, това е почти единственото изявление на някаква българска власт за Рожа Игнатова, Иван Гешев обяснява, че като цяло а, това, което прави Ланкоин е не много високотехнологична дейност и в България дори не е криминализирана. Толкова по въпроса. Според него няма явно нищо нередно. Единствения, който към момента е осъден, освен брати... А, а той брати но... не е осъден още. Да, не е осъден, тъй като може да е свидетел. Но, а, но той на практика е установено, че е лъжесвидетелство. Аз ги проверих вчера, между другото. И най-вероятно обвинения към него ще бъдат повдигнати в, няко, в някои момент, тъй като в момента в който лъжи свидетелстваш, споразумението ти с прокуратурата отпада. Но на 5 ноември 2019 година <coughs> Марк Скотт, нейният адвокат, е обвинен за това, че е изпрал над 400 милиона долара от парите на OneCoin mm -hmm. и е получил ефективна присъда. Не знай, забрах за... Не... Всеки момент, между другото, другата седмица се очаква да ага. я получи. Не, да, най-вероятно около 20 години а, затвор ще, ще бъде обвинен, но той е изправил 400 милиона долара, 50 от които е събирал като такса. Тук е нещо, което забравихме да кажем. Цялата схема с изпирането, не е само това, ма да, цялата схема с изпирането на парите на а, OneCoin, а, вероятно е гладно около една втора от постъпленията, Тоест, не си представете, че всичките тези 14 милиарда или 4 милиарда са отивали директно към оружа. Тоест, те са отивали като комисиони към адвокати, финансисти, които са изпирали а, парите и най-вероятно по груби сметки, това е по а, показание на Константин Игнатов. Ружей и Себастиен Гринот са изкарали около 500 милиарда долара от самата измама. 500 милиона. Милиона, извинявай. Извинявай, върху седен. Но Няма проблем. Та, да, Чичути Марк е осъден, доказано, за няколко стотин няколко милиона. Има много сериозни суми, които са отивали в Дубай, директно при един от там най-висшите да. шейхове на, на Дубай. Uh, става ясно от неговите показания, всъщност, че през 2015 година Ружа Игнатова е искала да купи банка в Дубай, както и да купи банка на Балканите, но не се е получило, вече като е започнала да набира uh, един капитал. А uh, една част от първите пари, които е събрала някъде около 2015 година, са постъпвали в дубайски банки, които са били запорирани някъде около 100 милиона долара. И тя опитала да сключи сделка с а, въпросния. Шейхаус Шейх... Касими. Да, Шейхаус Касими да й продаде биткоини. И а, в момента, в който отмразят сметките и всъщност парите да останат в Дубай, какво точно се е случило и дали в крайна сметка е сключила някаква сделка, са само спекулации, но е факт, че преди няколко години, мисля, че една-две, Uh, сравнително скоро. Сметките окончателно са отмразени. водят се моментално са образувани дела с адвокатите на Ружа Игнатова, кой да поеме контрол над тия 100 милиона долара и в крайна сметка се да решава, че ще си останат в uh, Дубай. Иначе, ако въпросната сделка е реална, uh, то Ружа е получила на 4 флашки биткоини на стойност 55 милиона долара. Тоест .е. към днешна дата, това мисля, че най... Uh, Големия пакет биткоин. Да, изключително. Няколко хиляди биткоина, тъй като тогава цената през 2015 година е да. 200-300 долара на, на един биткоин. Зависи в кой точно период а ги е купила. Друга любопитна сделка е, че през 2016 година Ружа набрава капитал, прави опит да договори право на добив на нефт на територията на, на, територия на над 9000 квадратни метра в Шелфа на Мадагаскар, като води преговори дори с Нил Буш, който е по-малкият брат на Джордж Буш, президента на Съединените щати, и се срещат заедно с, с него в Хонг-Конг, но до сделка така и не се стига, като след това въпросният адвокат Марк Скотт, който е бил замесен в цялата тая схема, адвокатите му по време на делото са искали да бъде разпитан Нил Буш, но съда не се е съгласил, тъй като е не. сметнал, че не е било релевантно да бъде разпитан. Дали е щяло да излезе някакъв интересен 100%. компромат, от тогава кой знае. Но все пак но говорим не се е стигнал, за Нил Буш. Но идеята е, че как Ружа наистина не си играла на дребно. Дори му е платила а, дори... 300 хиляди долара за, за да полет на... от, да, от Штатите до, до Хонг-Конг Хонг на тази среща. Има Къде? някакви слухове, че се е опитвал да го вербува да стане нещо като посланник на, на OneCoin. А, очевидно той не се е съгласил, като според BBC мисля. А, дори е направил някакво поручване в ФБР и те са му дали информация, че там нещата не са. Между другото, шоу е за ФБР, защото благодарение на ФБР са заловени много хора по крайтайския схема. Сега, честно казано, Интерпол не е направил нещо, може би заради участието на българската полиция, но а, все пак да благодарим на Нью-Йоркската прокуратура и ФБР. Иначе, само да кажем, че на 20. И на май месец 22 година, а, Ружа официално влиза в списъка на 10 топ 10 най-издирваните хора в света и е 11 та жена. А, между другото което би трябвало да е доказателство, че ФБР я е счита за жива, тъй като ФБР е в този списък не вкарва хора, за които има информация, да. че са умрели. И действително я търсят адски много хора. Журналистите на BBC дори през а, миналата година чрез разследващ журналист, който влиза в профила на брати, който е арестуван на 6 март 2019 година на летището в Лос Анджелис и взети само документи, лаптопи и така нататък, а, и става ясно там че има пълномощни които са издадени от, не... от името на Ружа Игнатова на негово име, след като Изчезно. тя изчезва безследно, пълномощните са от 8 февруари 2018 година, за които той по-късно ще каже, че са фалшиви, дали е така или не, не е ясно. Но след като журналистите на BBC разбират, че Ружа Игнатова има имот в Дубай, те, а, за да стигнат до локацията й, започват. А... Да мислят как да я намерят. И си казват, дайте, ще разгледаме негови, нейните близки. А, и от чудо ще се съсредоточат върху брати, който очевидно е бил близък с нея. И намират един пост от а, 8 февруари, всъщност, или там от февруари 2018 година, който е качен в неговия инстаграм профил. Внимавайте, какво качвате в Instagram явно, а, на който пост. Константин се е тагнал, че е в България, но очевидно отзад ландскейпа е включвал супер високи сгради, които журналистите дори те са се усъмнили, че това е България и през Google Image Search и една камара неща разбират не просто че това е Дубай, а от сградите, които се виждат отзад на екрана, разбират точния адрес на мястото, не знам как са го направили това, но започват да следят имението и искат да разберат дали, има, дали някой живее във въпросното имение, което а, след това наистина става ясно, че е собствен, нейна е собственост. И тъй като е нелегално в а, Дубай, в този квартал, който е някакъв супер скъп. Нелегално е да отидеш просто да питаш кой живее тук. То няма и С... кой да питаш. А, да, са ги посъветвали да измислят някаква друга схема и журналистите на BBC пращат а, доставчик на пица. <ръща> Това е <някакво. ръща> мега добро. И казват, поръчват си пица и казват, че живеят на въпросния адрес. Човека отива там, тропа на вратата, звъни им и те му казват: А там ли си? И той: Да, да, Не ти ли отваря никой? Той: Не, няма никой, къде сте? И всъщност се разбират по този начин, че никой няма в сградата и в продължение на месеци я наблюдават. Шаут аут за бюджета на BBC. За това Но, разследване е на аз е тук малко подкаст. забележки, защото малко страхливо. Но, нормално е все пак хората са а, от UK и страги. Те и в Румъния са били. Те са били на супер много места София... и във Франкфурт и къде ли не. Да. Но е във, за да, да, да. подкаст от 12 епизода имат поне 2-3 милиона бюджет според само мен. да. Само да кажа, че има так, както и да е. Чай, само се да да, довършва това. Крайна сметка, не разбират а, дали има някой дали някой живее там, и този вариант за момента е отметнат. Имало и някакви информации, че тя може би е в а, Франкфурт, близко до дъщеря и, и а, мъжа си, които също, от някакви информатори, са получили такава информация. В момента в който екипа на BBC е бил в Франкфурт, няколко от привръщането им обратно в Англия са получили а, имейли. А, вие бяхте на едно и също кафе, но а, просто не може да я разпознаете вече Ружа, защото тя изглежда по корено различен начин. Но за въпросните пълномощни, които тя е подписала а за Константин, дори а, има данни, че най-вероятно са се случили, в подписването се е в Дубай. Да, Дубай е най-вероятното място, на което ако е жива, се, се крие. И след ареста му а, през а, март 2019. Брата вече официално е свидетел и ако някога Ружа Игнатва бъде хваната, той ще свидетелства срещу нея и срещу майка и между другото също така. Но по-любопитното е, че като всяка понзи схема и пирамида, дори когато гръмва, тя не изчезва. Тя просто се видоизменя. И по този начин, дори и това е а, следващата следа с а, българската а, с, мафия, че на през 2021 година там има някакви други проекти с които се преобразува и пак продължават а, продължение на няколко години да а, хората да, да бъдат лъгани и да инвестират в One Life някакви други тъпоти но през 2021 година когато уж би трябвало за целия свят да е ясно, че това е измама а след всички разследвания на центъра, в центъра на Пловди, в хотел. Не, не в центъра. Добре, не сета, в хотел. просто, в хотел Аз съм от Пловди, в не в центъра, в хотел Империал, собственост на Иван Тотев. До разкажи си историята. Собственост на Иван Тотев, бивш кмет от Герб, се провежда събитие, само момент да видя какво е събитието, точно как се нарича, на което с а, нова сила е обявено. Спокойно, скоро се възвръщаме! Скоро се възвръщаме и всички, които имат OneCoin, най-после ще могат да ги ползват и ще станете вече милионери. То е път наистина. Колкото и да е абсурдно, това нещо се случва в а, Пловдив. А, а, значи, да, Входа да си платиш а, е струвал някакви колосални суми. Е, 150 евро, не, е, Чак Не имало и доста по-скъпи VIP билети. И на една от фирмите а, Educational а, Systems, което това искаш, е, ти е, е, си го да разкажи. Която е фирма собственост на Венцислав Геров или Венци Лисицата. Билетите са, или... за събитието се събират от фирма Educational Systems, създадена няколко месеца преди да бъде а, пуснато събитието. Тя е собственост на Венцислав Геров, който е по прякор-Венци Лисицата, друг небезизвестен мафиот свързана с ВИЗ-2. Тук, ако се разгледате, ако се загледате, ще видите някои новини, в които е намесено неговото име. Между другото... Той се е занимавал основно с Обери, нали така през 90-те, доколкото Да, знам какво се е занимавал, но има едно видео в YouTube, как а, си плаща а, скобата с жълти стотинки. Изключително забавно видео. Това е една от статиите, които се, а, се циркулира в интернет, като напишеш неговото име. Та, на това събитие за пореден път се говори за OneCoin, за OneLife, което е наследника на OneCoin. И днес, въпреки, че сградите на... Това е другото важно, че mm -hmm. всичките имоти на OneCoin, които са били собственост на Ружа Игнатова, са прехвърлени на дружество, собственост на Емил Хърсев, а, който предоставя услугата да купува имоти, но клиентите му да остават анонимни. Въпросът е, че имотите на OneCoin днес отново са отдадени под найем и там се извършва дейността на ну, не знам, възкръсналото дружество, не знам как да го нарека, което в момента е One Ecosystem. Толкова е абсурдно, че канала е, като го отвориш в YouTube, последното им видео е качено преди 3 седмици, това са двама българи, които имат YouTube предаване, в което аз прегледах преди малко едното видео. Има ново CEO на компанията, Венцислав, как беше, забравих му името. Но тук в едно от видеята, за кратко, публикуват и интервю с него. Това са от, от най-запомнящите се събития за One Ecosystem през 2022 година. И само да намеря къде е интервюто. Това, което той казва: Да, някъде е и тук говори отново за ония сайт DealShaker, който: който показахме. Няма да го пускам, направо ще кажа. Казва: а, Нали, помните, че първата криптовалута, знаете коя е, няма да казвам коя е, имайки предвид, че е биткоин, но да не споменава името й. Тя е създадена, но никога не е направила маркетплейс. Тя е създадена за да може да съществува само в виртуалното пространство, а не да бъде обръщана в пари. Нали? И един вид, ние OneCoin сме същите хора. Ние даваме криптовалутата, т.е. поредното обяснение е за вашите токени трябва да се седят там. И на практика вие може да правите всичко. Затова платформата ни DL Shaker съществува. Там на практика може да купите всичко. Но само хората, които вярват в бъдещето си, не трябва да искат да обръщат парите си. В, а... Еми има резон, послугал ги е малко. Да, да. Изключително. Аз бях в шок. И това нещо се случва преди... Това коя година? Това, преди три седмици. <laughs> в смисъл, what the fuck, нали? Те, мисля, че е малко. OneCoin не може да умре просто. Видиш. They never created, to have an exchange. <laughs> the whole cryptocurrency idea is never to have an exchange. The first cryptocurrency in the world you know who it is. They never created the cryptocurrency to be exchanged into the Fiat money. They did it from fiat money to go into cryptocurrency. And use it for crypto purposes, I mean, in, use the, it for crypto purposes. In, in the crypto world. There is no other company in the world like Cowards that you can use your coin for so many objects, for so many usabilities. This is why the, the side that we have, the, the deal shaker, is so powerful. Дай да си купим нещо от Дио Шекер. е супер. По и, и това просто съществува 2023 година, уважаеми приятели. Не 2018, -та, 2023 -та година. Венцислав Златков, мисълта ми е, че това нещо се случва в България. Водещите са българи, този е българин, ето дай да го видим. Венцислав Златков, това е настоящото СИО. На това пак се случва екосистем. на площад Словеков или не? Не знам къде се случва, но има много... Им достоверна информация, че офисите се ползват от някакви хора. Дори на яхтата и в Сузопол има О, редовно да. хора, които са си там. Какво точно правят, не се знае. Някакви журналисти са били, включително тия на BBC, mm -hmm. казват а, малко след като се появихме да питаме за яхтата, дойдоха едни хора и звъняха по телефона и докато звъняха по телефона ни гледаха... Лошо. Така, не. Усмихваха ни се mm -hmm. лицемерно, така и иронично и лукаво. Тъ, схемата продължава да съществува и днес. Един от а, мисля, че точно Франк Шнайдер или някой от, а, от хората замесени в това казва, нали, защо съществува и днес? Знам си журналистически. Защото ако не съществува, някои хора ще си загубят живота. Това е отговора му. Да. Другото, което все пак е хубаво да отбележим за всичките тия хора като Франк Шнайдер човека, който е мистер Фиксър, е попитан на въпрос на журналистите на BBC. Добре бе, след всичко това, което разбираме днес, ти как така от самото начало не разбра, че това е престъпна организация? И всички те отговарят, а аз просто бях много обладан от нейното излъчване, нейната харизма, нейния авторитет, не разбирам от криптовалути и в, те в нито един момент не са знаели, че работят и че всъщност покриват някакви мръсни схеми. Тук искам не, да го защитя него, тъй абсолютно... е, като реално той е в ролята на наемник. Се едно, че си наймаш хитмен. Така че той не е трябвало да разбира, той не е рекруитвал хора, не ги е карал не, не, да. Той е в ролята и на подсъдим, така че. Той нормал... вече той... Но мисълта ми е, че една идея малко по-чист не, не е трябвало да разбира от OneCoin, CryptoVoice. И даже той каза нещо много интересно. Аз мятам, че дори след няколко години ще си говорим, че целият а, криптосвят е а, крипто. Нали, Биткони, и така нататък, всичко това е един балон. Нормално е да играе ролята на маумник, човека, който е заплашен от на практика доживотен въпрос в затвор, защото престъпленията в САЩ, ако си обвинен по три обвинения и те осъдят и по трите, не като в България да ти вземат, да речем, най-високата присъда от едно от трите обвинения, а се, се добавят. Дълбат. 10 години, плюс 10 години, плюс 8 години, айде, 28 години. Аз само чест, и пик. да кажем, че ако Ружа Игнатова бъде намерена, ако не си нажива, аз често казвам, не смятам, че ще бъде осъдена на около 90 години затвор. Очевидно има някакви много сериозни връзки с българската мафия и с българските институции. Получавала е несъмнено информация на най-високо ниво за разследванията, които в Европа се водят по нея. Българската прокуратура е спала в продължение на години. Тя продължава очевидно да, да спи да и да не проявява никакъв интерес към м, мащабите дел. на измамите. Когато се води разследването в Германия, тук нашите се правят, че нищо няма. Изчезва ненадейно малко преди да бъде обявено, че искат да я арестуват. То следите Европол... и се губят очевидно някъде последно в България. Ако е била убита, според мен е била убита в България. И на това ме навежда мисълта, е, че по-скоро се е забъркала с хора, с които няма 6-5 и не мисля, че наистина е жива. Плюс това говорим за в днешно време, наистина 21 век, едва ли можеш да се окриеш за толкова дълго време. Плюс това в ФБР са обявили а, и награда за всяко информация, което може да доведе до нейното намиране. 100 хиляди долара. Не, много, но ма, не е малко сега. Ти ако знаеш къде е, най-вероятно можеш да изкараш много повече, ако, да ако дадеш е... информация да е гръмнат, отколкото да я арестуват. Но ну, кой знае, кой знае. Та така, как Имам... е ружа, направи България. Ще направите първа България, известна. Да. Ще има Според филм. мен а, има с Кейт Уинслет ли? Да, не знам защо са избрали на MGM с Кейт Уинслет. Трябваше или Салма Хайк, някоя по София Вергара, някоя по-тъмничка с акцент. До, да, с Кейт Уинслет ще филма явно в някакви преговори. Дори BBC ще правят мини сериал за нея. Общо, взето колкото хубаво ни беше името по света, сега ще стане още по-хубаво. Да, най-вероятно ще говорят и с Франк Шнайдер и с всички хора, които са интервюирали BBC и знаеки, че те а твърдят, за да разберете с кого има връзки, проверете на най-високо ниво в България в политич... политиците на практика. Там проверете. Няма как да не си изградим имиджа на супер корумпирана държава. И един малко по-скандален случай от Миро. Това е по случай. Миро, Миро. Да, тъй като Миро е пял на 2015 година на рождения ден на Ружа Игнатова това парти, организирано, мисля, че от Евгений Минчев, е а, частно парти, проведено през 2017 година, лятото на 2017 година, когато дали не беше а, прикръщането на яхтата и не съм сигурен. На дъщеряй. М, да, на дъщеря и точно така. Но е 2017 годината, която се провежда. Гената Минчев, както виждате тук. Разкажи си преслава, историята. Преслава, Явно е била също, и не знам още, кои хора са били. Аби всички хора от българския Хайлайф, като, като им замирише на пари. Да, сега не са длъжни, естествено, да следят какво се е занимавала. Да. Въпросът е, че 2017 година вече съмненията бяха. Спрямо ружа доста по-сериозни от а, това, което беше през 2015 година. Евгената историята ми с бат Гената Минджев от Минджев. Мислех, че нарочено така го казваш. Да, ами да, по навик. Той ме зарибяваше 2013 година, след като Чува излязах. Чувах съм много такива истории. Да, след като излязах от картиста. Ама в, в социалните мрежи, да, нали? Много такива истории съм. чувал. пише ти съобщения. И ти фон каза. Виждали с него? Да, представяш. Виждал съм се с него в 2020 година. Няма да разказвам как и при каки... <сък> Не, тогава дори имаше възможност да бъде нещо като коментатор на най-недомисленото шоу, което правих в YouTube. Една от идеите ни беше а, както Манчев е в черешката на тортата, коментира ли нали, случващото се, той е добър за да заснеем нещата да, и после той да му ги пуснем и да иронизира и Той кой искаше за това нещо? Друга е схемата там, но по някаква И линия. Си е, няма, защото са намесени други хора, които тя... Затова е, за е скандална историята, но се беше съгласил. Не заради мен, а заради тях, които... Ема сега къ... казваш нещо, пък ни даваш. Ами заради трохички. един от рекомодателите, които okay. след това... Така той кажи, е... Добре. А, последствие разбрах още нали, някакви други скандални неща за тях, yeah. но както и да е. Но покрай Худен тях е се подкаст. беше съгласил. Mm -hmm. А, да, и беше приел. И имах дори една снимка с него там и с още един, а, който трябваше да участва в предаването се бяхме снимали. И аз си качвам доволен в Инстаграм, викам, мате, сключихме сделка, това ще разцепи от рейтинг. И качвам снимката и примерно 10 минути след това отдолу в някакви коментари. Какъв е, да, за неговата да. сексуалност, което мисля, че не е особено изненадващо. Не, нали? е не да. да, и получавам съобщение от него. Моля да изтриете снимката ми от, а, и, от вашия профил и да, с, с, да, да считате оговорката ни за прекратена нещо. А, си че той се обиди, след като ти си да, снимката. Аз го, А пи... ти пита ли го? Да, бе, питах го моля, кача снимката, да. Не, нещо друго. Или не, най-вредно заради... Само по твоите а, YouTube видеа пиш само някакви хейтери, така че според мен е време да си спреш коментаторите. Да, бе, да. ще път не... <laughs> не, обиделстът просто... е според мен на той е Ама... много докачлив. Да, именно, че остане сказано, с такова впечатление... Да. Ей, добре, и ти ако видиш, ама извиняй, не ти си качваш ти... някаква снимка и изведнъж в чуждия профил къв гей, къв... 100% са били е, такъв тип коментарите. Е, да те изнен... Ти да си Евгений Минчев и да те изненадва, че говоря такива не, неща. Не, обаче не е интернет, приятно да ги някакси. чуваш и да ги... Предполагам, че се е обидил. Не го познавам, така си мисля. Да, както и да е, това ми е историята с... А... Bat Гената, щеше да е култово наистина, но ако се беше съгласил, да, макар че е от една страна подозирам, че по че не се съгласи, защото другото, което съм чувал за него, е, че обещава нещо и след това рязко в последния момент не ме занимава. Възможно така, е. Така че най-вероятно ще не да им Само да завършим, че това мисля, че го казахме, че общо за всички обвинявами, по случая с Ружа, очакват своите ам, финални. И, ми с думата. И че всъщност Евгений Минчев е бил. <сък> ами това май не го казахме по-рано. Той е бил близък приятел в продължение на речи десетилетия, ама го... цял десетилетия, от 2009 да, да, да. до 2017 в вкарвал я на курица и така нататък и са го търсили от всякъде. Той казал: Не, няма да кажа нищо, но <сък> го пише книга. Така ли? Да. За нея. Пише книга за нея е, и той нея ще монетизира Парите, точно! И той ще монетизира човек. Ма те много хора си я пишат а, книга за нея, според мен, заради филма, който ще се излъчва. Не, защото историята стана вайрал. Ма и тя преди, преди много е... време станала вайрал. Просто в България, според мен, някакси yeah. това е приглушено. Не е... случайно. Да, именно, не е случайно. Защото става въпрос наистина за много пари и полуките от цялата история са първо, нали, възможно ли е да е било замислено, това го имаше като въпрос а, към агент на ФБР, защото журналистите на BBC направиха дори интервю да. с един от агентите на ФБР и питаха, възможно ли е от самото начало Ружа да е да си е сътрудничала с а, българската мафия. Тоест това да е било която... тяхна идея на практика. Не на ружа, а на българската мафия. Руж Или да е само от самото средство. начало да са работили. И той отговори по следния начин. Цитирам, кажи речи дословно. Благодаря ви, това е много добър въпрос. Но, Като не... я хванем, ще я питаме. <съща> Но <съща> не вярвам от самото начало да са работили, защото просто а, пак казвам, идеята е толкова банална, и толкова много копикет идеи е имало и по това време, просто в голяма степен с нейните умения, разбира се, и с това, че е изградила мрежа наистина на тия MLM с камерите, е станал вайрал из цял свят, но в момента, в който са получили толкова много пари, които най-вероятно и те самите не са очаквали да бъдат в такъв мащаб, и мафията, като е разбрала за това нещо, а тя разбира, като искаш да купиш имот в центъра да. на София, кой си ти, с какво се занимаваш? Абсолютно О, не. парички! О, колко парички им! О, така ли? И аз сега, е тука. То, това е моята версия. <къкъм> как, по какъв начин мафията е влязла в историята някъде около 2015-та. То това е застъпено и в книгата на Николай в общо, взето наистина, а връзката се е случила най-вероятно след закупуването на тези uh, култови за София сгради. А веднъж влезеш ли в тясна колаборация, най-вероятно няма, няма, няма излизане лесно от цялата схема. И така, станете мембари, за да гледате другите епизоди. Андрю Тейт, Яна Язова, епизода, който ще избухне с 5000 гледания. Но пък аз смятам, че трябва да него, бъде добре. разказана тази история и за момента това са ни плановете. Ще видим после други истории. Добре. Чао.